Ако имате симптоми, които личният ви лекар иска да проучи по-подробно, може да ви дадат направление за фит тест. Това е тест, който открива следи от кръв в изпражненията ви, незабележими с просто око. Личният ви лекар иска да направите теста и да му го занесете колкото е възможно по-скоро, за да планира следващите стъпки в лечението ви. Ако сте в цикъл, моля, изчакайте да свърши преди да направите теста. Нека ви покажем как да направите теста. Стъпка 1. Надпишете контейнера с черна или синя химикалка. Напишете името си, датата си на раждане и датата на вземане на пробата. Ако етикетът вече е попълнен, моля, проверете дали всичко е вярно. Стъпка 2. Уловете изпражненията си. Трябва да съберете изпражненията си преди да докоснат водата в тоалетната. Ето няколко начина да го направите. Поставете стреч фолио върху тоалетната чиния. Използвайте чист, празен контейнер, като кутия от плодове или храна за вкъщи. Поставете сгъната тоалетна хартия в ръката си или поставете найлонов плик или ръкавица на ръката си. Стъпка 3. Вземете пробата. Развийте капачката на контейнера обратно на часовниковата стрелка. Извадете пръчката и загребете с върха и по повърхността на изпражнението. Трябва да вземете само малко количество. Стъпка 4. Опаковайте пробата. След като вземете пробата, поставете пръчката обратно в контейнера. Контейнерът ще щракне, когато е затворен правилно. Поставете контейнера в предоставения найлонов плик. Стъпка 5. Измийте ръцете си. Стъпка 6. Занесете пробата на личния си лекар колкото е възможно по-скоро. И всичко е готово. От кабинета на личния ви лекар ще ви се обадят с резултатите до 2 седмици и ще ви обяснят следващите стъпки. Ако не сте получили обаждане от след 2 седмици, моля, обадете им се. В зависимост от резултатите ви, може да получите направление за местната болница за допълнителни изследвания.